Добър ден, може ли само да ви попитам това, можете ли да го разчетете? Кой, горе или долу? Горе. Не. Това е на български. Сериозно, това са тези сигнатури, които използват младежите. Заменят се някои букви с цифри, пише се главно на латиница. Предимно се използват точки и запетайки. Цифрите предимно, цифрата едно се използва най-често. Използват се някои знаци вместо букви. В повече случаи едната буква е малка, другата е голяма и така. Аз съм бил свидетел и на писане от сорта на български, нали, смисъл такъв на кирилица, после на латиница, после пак на кирилица, т.е. меша се общо взето. А да ви попитам, виждам, че носите книги. Това нещо може ли да го разчетете? А това е като SMS нещо. Да, може ли да го разчетете? Не, децата ми ги четат SMS. Аз съм българче и силна майка. Мене е да по-скоро го чета по памет. Да. А вие какво мислите за това писане? Ами лично аз не го одобрявам. Най-лесно нещо се руши, трудно се създаде. Според вас това рушение ли е на български език? Ами да. И кога започва да пише така? Ами от година и нещо. А тогава ли навлезе това нещо или просто тогава ти така реши да си изпишеш? Не, тогава... Може би не чак тогава е навлязло, може и преди това, но аз просто от тогава пиша. А хората около тебе така ли пишат всички? Ами почти всички, да. Така съм забелязал, че навсякъде пишат така вече. Ако един ден ми се наложи такъв език да четете и да пишете? Не мога да се справя. Просто ще бъдем хора от две различни страни, вероятно. Това е на български? Не? Да. Силно казвам на български. А според това с възрастта ще справя по някое време така да пишете или така ще се останете? Да се надяваме. Да, това е мода, която изчезне. Аз съм българ, че силна майка, мене ме е родила с хубост, блага. И стига толкова. Лек ден.